където законите на физиката изглежда не важат, където кораби изчезват без следа, самолети се губят в безкрайните небеса, а компасите просто полудяват. Това не е сцена от научно-фантастичен филм, а реален регион на Земята, известен като Бермудския триъгълник. В това видео ще ви разкажем за едни от най-мистериозните изчезвания в тази загадъчна зона. От изгубени ескадрили до кораби, които сякаш са се изпарили във въздуха. Ще разгледаме научните обяснения, но и ще надникнем в света на конспирациите и паранормалното. За много хора научните обяснения не са достатъчни. Теории за паранормалното често доминират дискусиите за Бермудския триъгълник. Някои вярват, че това е портал към друга вселена, който поглъща всичко, преминаващо през него. Други свързват района с митичния потънал град Атлантида, като твърдят, че древни технологии от града могат да предизвикат подобни явления. Има и теории за извънземни отвличания. Поддръжни